Ако детето ви тази година започва първи или втори клас, имаме и няколко подбрани съвета, с които да спестите стрес на него, както и на вас, за да му е по-лесно да се адаптира в училище, не само тетрадки, моливи и дрехи, а няколко полезни неща, които да започнете още от сега да правите, да адаптирате детето много по-лесно и бързо за първи учебен ден, както и за останалата част от учебната година. В това видео ще ви ги разкажем, а накрая имаме и една изненада за вас, която съм сигурна, че много ще ви хареса и ще ви бъде полезна в подготовката за училище на вашите малки сладури на възраст от 6 до 8 години. Нека да започваме с съветите. Първото и най-важно нещо, което трябва да направите за вашето дете и заедно с него, за да е по-плавна и приятна адаптацията между ваканцията и стартирането на учебната година, е да започнете рутината за сън поне седмица-две преди стартирането на учебната година, тъй като знаете, че всяко дете през ваканцията разваля тази рутина, ляга по-късно, става по-късно, понякога някои по-малки деца спят през деня и това разваля този ритъм на сън, будуване и времето, в което детето може да си подготвя уроците. Така че започнете с намалянето на времето за лягане с поне по 15 минути на 2-3 дни. Това означава, че ако детето си е лягало до сега в 22 часа, може да започнете в 21:30, в 21. Съобразете кой е най-удачният час за лягане. По същия начин направете и с сутрешния час за ставане. Ако до сега детето е ставало в 10 или в 11, започнете да намаляте с по 15 минути. Например, събудете го в 10:30, в 10 и така нататък в следващите 2 седмици, които са преди началото на училищната година, за да може да е по-лесно на детето да се адаптира към ставането рано за училище и лягането по-рано, съответно, за да може да си почине. Друго много важно нещо, което да направите с вашите деца преди старта на училището, е да им дадете малко повече самостоятелност. Започнете отрано да подреждате раницата, да обяснявате кое къде стои. Например, за по-малките деца обяснете, че по-тежките и по-големи учебници се подреждат в задната част на раницата, за да не тежи толкова на гръбчето. Естествено, всички знаем, че родителите носим раницата, но това води до самостоятелност на самото дете. Ако вече учебниците са ви дадени от училище, може да отидете заедно, да сложите подвързи, да надпишете заедно етикетчетата. И по този начин детето ще свикне много по-бързо с начина и рутината на подреждане на раничката. По същия начин постъпете с шкафчето за учебници, чантичката, в която детето ще си носи дрежките, обувките за физическо възпитание, с кутийката за храна. Направете рутина, която е позната на детето, защото всяко нещо, което е непознато, носи стрес. По този начин детето ще има вече възприятие по какъв начин трябва да си подредя раницата, по какъв начин трябва да си подредя другите неща. Това е много важно, защото, както знаете, особено за малките ученици, които сега стартират предучилищна група или влизат в първи клас, всяко едно ново нещо може да бъде много стресиращо. Затова нашия съвет е да започнете колкото се може по-рано с тази рутина. Третият съвет, който ние в Carnival Kids можем да ви дадем за вашето дете и за по-лесно адаптиране и стартиране на учебната година, е този да разговаряте с детето. Няма нищо по-добро от това един родител да коментира с детето, да види какво го притеснява, да изговорят някакви неща, които са важни за учебната година, отношението с новите деца, новата среда, новите учители, за тези, които сега стартират, но не превръщайте това говорене в разпит. Задавайте някакви по-лесни въпроси, като например вълнуваш ли си? Обсъдете какво вълнува детето, дали има някакви притеснения от това как ще протича учебния процес. Изговорете ги, успокойте го, дайте му някакви съвети или някакви ваши думички, някакви ваши жестове, с които то да се успокоява, когато има необходимост или е развълнувано, има някакви притеснения в училище. Разговаряйте в тази насока. Кажете му с кого може да разговаря, към кого може да се обърне, дали ще бъде класния ръководител, дали ще бъде логопед, психолог, в зависимост от това какъв е проблема на детенцето. Започнете също и с въпроси как си представяш първи учебен ден. Много ще ви изненада как самите деца възприемат това какво е първия учебен ден. Повярвайте ми, ще се смеете заедно. Попитайте ги също какво очакват с най-голямо нетърпение, защото някои деца са свикнали с по-лек режим в детската градина, например. Може да ги
вълнува това как ще прекарват времето си начина, кога ще са междучасията, ще има ли забавни дейности, както са имали в детската градина, като например да излизат в двора, да играят на топка и така нататък. Тези и още други въпроси, които могат да ви хрумнат, със сигурност биха успокоили детската психика и биха помогнали на вас да разберете много по-добре детето си и да му помогнете с адаптацията в училище, в новата среда, с новите приятелчета и с новите учители. И още нещо важно. Не се опитвайте да подготвите абсолютно всичко наведнъж. Нашият съвет е да си направите списъци, да започнете от по-рано, водейки се от тези списъци да подготвяте малко по малко нещата. Не винаги е необходимо да закупувате всичко наведнъж. Вземете първо най-необходимото, като моливи, химикалки, тетрадки, след което, когато минат родителските срещи, може да се съобразите с това, което ви е дал преподавателя и е необходимо да се подготви. Подгответе дрежките за първия учебен ден, примерете всичко, вижте от по-рано дали някоя дрежка случайно не е омаляла, някой ръкавче или крачолче не е по-късичко и купете всичко необходимо малко по-рано, за да си спестите излишното бягане точно преди първия учебен ден. Знаете, че в предишните ни видеа сме ви показвали нашите прекрасни сетове. Може да погледнете и там, за да си откраднете идеи. Ние също ще ви даваме още други идеи, не само за началото на учебната година, но и от новата ни колекция, която тепърва предстои да е на сайта, тъй като идват и студените месеци. Ако и вие сте в подготовка за старта на учебната година, ние от Carnival Kids сме ви подготвили един безплатен онлайн гид, както ви казах в началото на видеото. Може да отидете на сайта ни, линка е долу в коментарите, и оттам да си изтеглите този безплатен гид. Ще видите много съвети за съня, за адаптацията, за това какво да купите. Подготвили сме ви безплатни чек-листи, които да си разпечатате и по тях да се водите за пазаруването, за всички необходими неща, които са за първия учебен ден. Знаете много добре, че при нас също има доста неща, които могат да ви помогнат. Това беше от нас. Абонирайте се и за канала ни, долу с камбанката. Ще ви очакваме в следващото видео с още много полезни съвети за вашите деца. Чао!